Вие не знаете, но от няколко месеца това, което виждате отново е S5 Mark II X камера, с която снимам. И за тези пари купувате камера, която има брутално много видео и фото възможности. Това е китовият обектив, който е 2060. Обективът е достатъчно добър за влогване, достатъчно добър за интериорно заснемане. Да, по-тъмен е, защото 3.5 му е най-отворената бленда, но мисля, че на този етап ще ми върши работа. Ето това е другия обектив, който имаме, а именно това е 85 мм обектив на 1.8. Защо се върнах отново на Lumix? Fuji страшно много ми харесват като цветове. Проблемът, който се случи е, че моята X-T3